Доктор Росица Гецова е личен лекар от началото на реформата през юли 2000-та година. До тогава работех в болница, но реших, че мястото ми ще е тук, разказва тя. Работата я привлича с близостта с пациентите, с които работи, разказва доктор Гецова и признава, че е трогната от получената награда. Едно много голямо признание за труда ми. Искам да благодаря и на моя екип, на момичетата, които работят с мен, за това, че са толкова всеотдайни. А на вас лично какво ви струваше тя? Много труд. Във всичките тези години много труд и с трудната реформа, която съвместно с пациентите преживявахме, естествено много напрежение. Познавам пациентите си, познавам семействата им и децата им. Във всички тези години ние станахме близки с тях. Чувствам се доволна и истински удовлетворена от работата си, признава личен лекар номер едно в България. Пациентите на доктор Гецова също са много доволни от нея. Защо избирате доктор Гецова за личен лекар? Ами, може би защото е най-всеотдайната лекарка. Да, всичко от себе си. Това е една от причините. Всъщност те са много, но не можем да ги изборим. Ами, защото те е много всеотдаен лекар. И винаги, когато имаме нужда, се отзовава на нашата нужда. И освен това ми е и приятел. В екипа на доктор Гецова влизат три медицински сестри, един фелшер, както и наети лекари. Трима от тях са на график, а четвърти работи всеки ден заедно с доктор Гецова. Двама лекари сме 8 часа непрекъснато, а другите са на допълнителен график, разказва тя.